сутринта. Този път закуската ще ни приготви Нетка Стоянова от квартал Долно Езерово. Ще ни приготви едно юзлеме по традиционна стара семейна рецепта. Какво се слага вътре, ще ви разкаже самата. Благодаря. И аз искам да ви приветствам с добре дошли. Дано да ви хареса това, което правя. И друго какво да ви кажа за юзлемето, не че си кърваме, те са си правили маслото, са се биели, крави са имали, сирени са си правили, мас също. И всичко е правено юзлемето от домашни продукти. Но сега знаете какво е вече времето, въпреки всичко. Млякото ми е овче домашно. Аз се го клася. Така. Плюс това, не знам дали сте чували за пестил, който също аз се правя. Пестил. По-нататък, ако имате интерес, ще ви обясня. Така, почвам с юзлемето. Поред на това, ето ви продуктите.